Националният статистически институт обяви данните за инфлацията през декември, като очаквано тя е висока за годината. Средно цените са се повишили с 7,8% от началото на настоящата година. Храните са поскъпнали с над 3%, къде е най-сериозно поскъпването при основните хранителни продукти и трябва ли да се притесняваме за още по-голямо поскъпване през следващите месеци, ще ни каже сега Яна Иванова, Сдружение Храни и напитки. Добро утро! Добро утро! Да направим една препратка с предишния ни разговор за баницата. Сега с увеличението на цените на основните продукти, колко ще ни струва да си направим баница? Зависи с кой период го сравняваме, но ако го сравним с миналата година, със сигурност ще ни струва доста по-скъпо. Колко по-скъпо ще ни струва? Зависи с какви продукти го правите, но приблизително може би вече гони 20-30%. Това, което всички сдружения, национално представителни сдружения от хранително-вкусовата индустрия, от няколко месеца се опитваме да обясним и да убедиме правителството, е да се намали ставката на ДДС върху храните. Ние сме една от трите държави в Европейския съюз, която няма намалена ставка на ДДС. Във всички останали държави тя варира между 5 и 9%. Това, което ние няколко пъти вече пледираме, е да спадне ставката на ДДС на 9%, което би довело до едно поне спиране на инфлацията и спиране на нарастването на хранителните продукти. Беше заявено, че тази ставка ще бъде 9% до края на тази година и едва през 2023 тя ще стане единната ставка. За съжаление, това касае само все още туристическата индустрия. И в законопроекта, който ние внесахме няколко пъти предложение в този смисъл и до новия финансов министър, и до новия икономически министър, защото знаем, че имаше такива податки в платформата, която обедини настоящото правителство. Но, за съжаление, в този законопроект, който знаем, че се обсъжда в момента в Народното събрание, не виждаме да има заложен такъв текст. Ние получихме уверение от Министерството на земеделието, че те поддържат нашата идея, но трябвало да се направят някакви изчисления, да се види какъв ще бъде ефекта. За съжаление, времето минава. Хората, особено тези, които са с по-ниски доходи, за тях храната е вече над 70% гони нагоре от техните домакински бюджети. А вие настоявате ставката да се намали не само за основните продукти, а изобщо за всички храни? Значи, изключително важно е да стане за всички храни и напитки без алкохол, защото ако се направи само за определен брой продукти, това само би дало възможност за допълнителни изкривяване, защото, примерно, ако вие произвеждате два близки продукта, само единия е с облекчено ДДС, някакси изкушително е да се минава всичко през единия продукт и съответно приходите от ДДС наистина ще спаднат и това дава един тласък на сивата икономика, която ние смятаме, че ако се намали ДДС-то на 9%, ще бъде изсветлен, има над 30% сив сектор, който е една нелоялна конкуренция спрямо всички наши членове, които заплащат, декларират пълните си обороти, заплащат всичките си данъци. Този ефект беше наблюдаван в 2015 година, когато Румъния от 22% мина на 9% ДДС. И ДДС-то не само не спадна прихода от ДДС, а за 6 месеца се увеличи с около 600 милиона. Ние очакваме, че този ефект ще бъде постигнат и при нас и няма да спадне ДДС-то. Да не говорим, че вече самото увеличение на цените води до това, че тъй като ДДС-то се налага върху цената, няма да е по-нисък прихода от ДДС тази година, поне спрямо миналата година със сигурност. Ако исканията ви обаче не бъдат удовлетворени, тогава какво следва и ДДС-то остана с 20%? Аз вече четах няколко публикации само миналата седмица, как сравнителен анализ, как в България е една от държавите, в които най-бързо и с най-голяма най-много нарастват цените на хранителните продукти.
Ще дам един елементарен пример. Ако нещо струва 8 лева, с покачването на неговата себестойност от горива, от електричество, от всичко останало, примерно 25%, и той става 10 лева. Този продукт в Германия за бедните германци ще струва 10,50, защото тяхното ДДС е 5%. За българина, понеже е много богат и има високи доходи, то ще струва 12 лева. Ние няма, за нас това е нещо, което трябва спешно да се направи предвид чисто социалния ефект, който е от изключителна важност. Можем ли да кажем кои са основните продукти сега с най-високите цени към момента? Аз лично не бих могла да ви дам такова сравнение. Покачването на цените се влияе както от самия начин, в който се произвежда, дали и какво количество електроенергия и газ се използват, какви транспортни разходи има, каква е изходната суровина, защото освен на електричеството поскъпнаха част от суровините, които се търгуват на борсата, като захар, царевица. Освен това, ако преди 2 години транспортните разходи на един контейнер бяха към 2000 евро, сега са към 20 000 евро, т.е. стоките, които се доставят, за да се влагат в български продукти или които са изцяло относни, техния разход няма как да не се завиши. Можем ли да говорим, след като имаме повишение на цените и за по-високо качество на хранителните продукти? Аз съм убедена и нашите членове гарантират за това, че се произвежда качествено. България, храните, произвеждани в България, са качествени, когато се произвеждат на светло, когато се произвеждат от производители, които застават с марките си и с лицата си. И именно тези производители биха били подкрепени от една намалена ставка на ДДС-то. Защото сега тези, които избягват от качеството, са тези 30% сива икономика, които произвеждат в гаражи, които не декларират своята продукция, които по този начин подбиват цените на тези, които наистина се опитват да работят на светло при спазване на всички норми и хигиенни, и финансови. Като споменавате сивия сектор, все пак ставката беше намалена един известен период от време на 9%. Там имаше ли вече започване на изсветляване на сектора? Значи на хранителните продукти не е имало намаление. Има намаление на ставката за ресторанти и заведения, както и за хотели. Това е намалената ставка за хранителни продукти. Няма намалена ставка. До сега никога не е имало и ние пледираме, че не е нормално в туризма, в ресторанта да е по-малко ДДС-то, отколкото на хляба в магазина. Ефекта, който се получи в това, което ние видяхме в туристическия сектор, че нямаше рязко спадане на прихода от ДДС. И това е именно този ефект на изсветляване, защото и в туристическия сектор, няма какво да се лъжим, има голям процент сив сектор, който малко или много беше изсветлен както от намаляването на ДДС-то, така и от мерките 60-40, които изискват един работодател да извади на светло своите работници, ако иска държавата да го помага за тях. Вашата прогноза за това с колко могат да продължат да растат цените, особено ако падне мораториума върху електроенергията и върху цените? Значи мораториума касае само потребителските цени. Ние се надяваме и се радваме, че това, което е договорено спрямо компенсациите на електроенергията в индустрията, ще бъде факт, надяваме се, от февруари месец, и това до някъде ще направи една предвидимост на цените, ценообразуването, защото фабриките и производителите ще знаят какво да очакват като ток, сметка за ток, защото това, което ние разбрахме, че е договорено, ще бъде компенсирани 3/4 от сумата, надвишаваща 185 лева за мегават, което означава, че ще могат поне производителите да знаят какво да заложат в своето производство. И надяваме се, че тази помощ, за която благодарим на работодателските организации, на БСК, КРИП и АИКБ, че успяха да отстоят нашите интереси и да се достигне до едно такова
подпомагане на индустрията, което за много голяма част от производителите означава предпазване от фалит. Повечето производители, особено производства, да речем, като оранжерийните, които зависят до голяма степен от ток и газ, те в момента са на ръба на фалита с последните сметки за декември и януари. Там очевидно ще трябва компенсации. Финално да кажем, продължавате да настоявате за тези 9% ДДС, които да останат. Постоянна мярка да останат. Ние настояваме, че те са постоянна мярка във всички останали 25 държави в Европейския съюз. Едва ли те не съзнават, явно те съзнават социалния смисъл на храните и затова в всички останали държави не виждам ние защо сме по-различни от останалите европейски държави, в които това е постоянна мярка. И това беше потвърдено преди на последното заседание на финансово-икономическите министри в Европейския съюз, когато бе разгледано кои ставки на ДДС могат да бъдат по-ниски. Беше потвърдено това, че храните остават в списъка на стоки, които е допустимо и дори желателно държавите да поддържат различна ставка. Добре, благодаря ви много за този разговор. Яна Иванова от Сдружение Храни и напитки в студиото на България сутрин.